Следващите дни и седмици ни предстои да видим и другите ексклюзивни интервюта на Венета Георгиева от Истанбул. А сега към следващата ни гостенка, която е една от спортните икони на близкото минало. България я обожава, но тя плаща висока цена за това да е едно от златните момичета. Вижте за кого ви говоря. Пламенем в ночи я зажгу тебя. Только не молчи, только не молчи. Млечного пути вечные ночи. Только для тебя, только для тебя, только для тебя. Тя е абсолютна световна шампионка в художествената гимнастика, една от емблемите на ерата на златните момичета. Златните медали и 8 поредни максимални оценки 10 и носят място в книгата на рекордите на Гинес. Високите и спортни успехи са само част от интересната и житейска история, докато е на върха и предстои пореден триумф. Любовта се изпречва на пътя и тя се влюбва в доктор Чавдар Нинов, рехабилитатор на националния отбор по онова време. Забранената им в кавички любов предизвиква шумен скандал и в размирната 90-та година двамата напускат България. Пътешествието им минава през много страни, задълго се установяват в Италия. През това време отглеждат двама сина, Стивън и Ричард, а тя прави успешна кариера като треньорка по гимнастика, учи и преподава джаз-балет. Това е само видимата част от нейната история. Всичко останало Бянка Панова ще разкаже на страниците на своята книга, която предстои да излезе съвсем скоро, а самата тя сега е наш гост в Бянка, Прездобед. Здравейте. Гледахме тези кадри от реалитито. Доктора, твоят съпруг, как се чувстваше, когато те виждаш този млад мъж да правиш тези упражнения? Вие избрахте кой танц да пуснете. Еротично. Рано сутрин, за да може зрителя да се събуди. Ами трябва да ви кажа, че ми беше голямо предизвикателство точно заради неговата реакция. Но това беше един от най-хубавите и най-силните изпълнения на Dancing Stars, заедно с финала на Даниова мама. И мисля, че успяхме да доставим удоволствие на зрителите. Да разбираме, че те е изревнувало, така ли? Той винаги ме ревнува, защото много ме обича. Както и аз него. Вие колко години вече сте заедно? Не е хубаво да се говори. Почти половин четвърт век. 24-25 години сме заедно и трябва да призная, че никога не ми е скучно с него. Това много малко двойки с такъв стаж могат да се похвалят с това. Ами той ми е моторчето така в живота. Постоянно е като една кърфичка, която ме бута ту наляво, ту надясно и е голямо предизвикателство да се живее с него, тъй като професията му е такава, че е свързана с много пътуване. И от 90-та година, като сме тръгнали и сме пропътували почти цяла Европа. Това означава ли, че не се задържате в един дом, както се казва? Точно това означава. Постоянно съм с куфари, с кашони, но почти свиквам и сега, когато ми каже, когато сме се преместили в нов дом, къде е отварачката, аз знам точно кой кашон да бръкна и къде да го намеря. Добре, не те ли уморява това и как се отразява на децата? Хайде единия вече 27 годишен спомена, т.е. предполагам е самостоятелен, но тинейджъра, 15 годишния, той как ги понаси тези непрестанни В началото местения? се притеснявах, тъй като хора без корен едва ли не, но това дава едно страхотно предимство в живота, именно адаптацията. Отдавна са престанали да бъркат емиграцията с туризма, т.е. отиваме и знаем какво точно да направим, за да се интегрираме с обществото на дадената страна, което не много хора могат да направят.
Големия вече завършва 5-ти курс медицина и ще последва стъпките на баща си. Малкият е в частна английска гимназия и постоянно сменя 2-3 месеца или на всяка година почти сменяме училище. Развива се добре, да чукна на дърво. Радвам се, че си намери добри приятели тук, в България, тъй като сме от 2-3 месеца тук. Но пак заминавам. 2-3 месеца, на къде заминавате? Общителен. Да, ами Овенче, няма как. Къде ще Заминаваме ходите? за топлите страни. За Испания, може би. Добре, благодаря много. Продължаваме след кратка пауза, когато с Бянка Панова ще се върнем назад в миналото, за да си поговорим за едни от най-трудните и най-славните моменти в нейната история. Останете с Преди обед. Преди обед продължава, уважаеми зрители. Разговорът ни с златното момиче Бянка Панова също така продължава. Направо да те питаме, към днешна дата съжаляваш ли за всички лишения, през които си минала, за да постигнеш наистина уникалните резултати, с които се записваш в историята? Като теглиш чертата, как изглеждат нещата? Значи, нито съжалявам, нито пък, понеже много ваши колеги ме питат, прости ли, забрави ли, ама вие хора ме правите много злопаметна. Имаше един начин, по който се освободих от миналото си и то беше чрез написването на този ръкопис, който никога не съм мислила, че ще се публикува и ще излезе като цялостна книга, но явно се е харесало на много хора. И реално предстои това да се случи. Това ще се случи преди Коледа, излиза от печат. Книгата се казва В името на голямата цел. Много мислихме дали да сложим зад кадър или не, тъй като аз не казвам нищо скандално. В смисъл, дори видях, че Нешка е била сутринта... Да, днес беше Нешка Робева и тя каза, че според нея доста от нещата в книгата ще бъдат лъжа. Защо тя така мисли? Ами, в интерес на истината, тя е един от учителите в моя живот и аз не съм казала една лоша дума за Нешка в тази книга. Даже мисля, че много ще се радва, ако я прочете. Много бих искала да я поканя официално на премиерата, която ще бъде втората седмица на януари месец. Не е автобиографична книгата. Но за да останем на тази тема, аз четох твои интервюта, в които ти говориш за много лошо отношение към теб. Значи... в годините. Това вярно ли е и в какво точно се е изразявало лошото отношение, ако има такова? Напоследък работя с журналисти само като прегледам материала преди да излезе, тъй като много от писанията просто са на наш гръб. Плюс това темата Нешка Бянка или Нешка Илияна или Нешка Лили, те са толкова изтъркани неща. Добре, кажи кое е вярно и кое не от нещата, които в годините са излизали, защото част от тях наистина звучат скандално. Истината е, че наистина се работеше скандално. Истината е, че тогава целта оправдаваше средствата. Истината е, че тогава така бяхме научени и така бяхме свикнали. Какви бяха средствата? Ти си казала в интервю, че по-скоро сте били не златните момичета, а опитни мишки. Ами, прочетете книгата. Извода, до който стигнах, пишейки всички тези неща, които дори не съм си дала сметка, че са се случили с мене, беше, че не постигането на целта е важна, а пътят към целта, а средствата са наш личен избор. И ние трябва да сме много внимателни, когато подбираме средствата, защото ще живеем с тях цял живот. Добре, в този момент вие сте били по-скоро деца. Да. И общо взето наистина е важно да уточним, минавани ли са граници на допустимото в начина, по който сте тренирани тогава? Ами да са минавани и да не са минавани, то вече е минало. Въпросът е, че аз срещнах с един човек, който ме измъкна от тази цялата история, именно съпругът ми, доктор Чавдар Нинов. След дълги години треньорстване, къде ли не по света, в Белгия, в Италия, в Швейцария, аз се посветих на неговата кариера. Дълго време му бях административен менеджер, научих се да погледна на истинския живот, на живота с болки, с трагедии, защото в кабинета му идват хора, които са последна спирка и очакват. Наистина ли в началото са се опитали да ви разделят? О, да, разбира се, Нешка видя в него заплаха. Защо? За моята кариера, тъй като предстоеше световно първенство 1987 година и тя помисли, че любовта ми към него ще измести любовта към гимнастиката. Напротив, това много стимулира. Ето сега Иляна Раева с новите си методики. Вижте какво прави. Добре, ти в началото самата каза, много често ме питат
прости и забрави ли е какво прости и забрави ли и какво има да прощаваш и да забравяш? Написах всичко това, поставих го на бяла хартия и му се усмихвам, тъй като това ме е направило това, което съм в момента. Да разбирам, че не ти се говори за конкретиката на нещата. Конкретиката е описана черно на бяло, като е максимално обрана от обвинения, от коментари. Оставям, да, максимално съм се старала да погледна отстрани на нещата, тъй като аз съм била треньор, аз съм майка и знам колко е трудно да се възпитава една личност. Оставям на читателите да погледнат и да преценят нещата. Не е упрек, не е някакво обвинение, просто обяснявам за развитието и изграждането на шампионската психика, за това как тя се променя, когато трябва наистина да си номер едно на света. В един момент треньорът изгражда и казва: окей, ти трябва да си най-добрият, ти трябва да си безкомпромисен. От друга страна казват: ама ти си болна от звездна болест. Къде е равнозначието? Ти самата имала ли си момент, в който си имала усещането, че си на път да се пречупиш и да не успееш да продължиш напред? Ами за щастие аз имах един ангел по пътя ми, Валя Вербева, която не е между нас. Тя ни напусна нашия свят. Тя ме държеше на повърхността. И разбира се, голямата любов на хората, тъй като това е нещото, заради нещото, което осмисля всичко това, което беше преди 30 години спорта. Спорта беше чист вид политика. Добре, не мога да не те попитам. Аз прочетох една история, която ми прозвуча потресаващо, ако е вярна, за бой в някаква тоалетна, забравих в коя държава беше. Това истина ли е? Значи, ще ви кажа с една друга история. Ми попадна съвсем случайно. Ние с Нешка сме като две пръчки на квадрат, мъчещи се да запалят искра. В крайна сметка какво се получава? Топлина. Добре, ти бягаш от конкретиката, искаш да минете в някаква друга фаза на отношенията си или съжаляваш за неща, които си казала, или твърдиш, че не си ги казвала ти тези тежки обвинения, които всеки, който бръкне в Google, може да прочете? Значи не бягам от конкретиката, просто запалвам интереса на читателите да си вземат книгата и да я прочитат. Там всичко ще се разбере, така ли? Точно така. Точно така. Благодарна съм много на съпруга ми, тъй като той беше втория университет в живота ми. Той се занимава с нещо много хуманно, една терапевтична система, която промотира из целия свят. И един уникален българин, господин Цветан Василев, помогна това да се реализира, тъй като тази система наистина е революционна и помага на страшно много хора. А на какво те научи твоят съпруг? Нещо важно за теб в живота? Почти цялата мъдрост на прошката съм взела от него. Научих се да прощавам и това ме направи много добра. Добре, ти каза, аз съм това, което съм благодарен на пътя, който съм изминал, и то всеки един от нас е така. Имаш ли някакви травми, някакви неща, които ти тежат, неща, които не си успяла да преодолееш? Значи аз точно това казах. Зрители, мили зрители, ако нещо ви тежи, просто го поставете на хартия. Ще ви олекне. Тогава разбирате нещата и поглеждате от друга гледна точка. Тогава намирате начин да простите да те разбирам, че вече не носиш и да гняв, простите така ли? дори на себе си. Да. А на себе си за какво имаш да прощаваш? Ами аз съм възпитаван да съм абсолютен максималист до край, защото такава беше системата. И дълго време си мислих, че аз мога да направя нещата по друг начин, по-добре, по-силно, по-зряло. Какво, че не даваш достатъчно от себе си, си смятала? Точно така, да. Самообвинявах се. Всъщност се оказа, че нещата са ставали точно по начина, по който е трябвало да станат, че това са уроци, които трябва да се преминат през този живот и съм много благодарна на съдбата си до тук. Добре, за финал, кога да очакват хората книгата ти? Книгата излиза преди Коледа, а официалната премиера ще бъде през януари месец. Благодаря на Бянка Панова, която беше гост в Преди обед. Ние продължаваме нататък.